Здравейте хора, аз съм Прокер 1965 и днес ще заснем един хакер. Просто така ще го заснема. Да, знаете, че е хак. What the funny most in Сега ще видите, че като го удрям, той не се мърда. Ще забележите просто. Казва се сега. Ако някой от вас познава в едно или сега тия, които поддържат Legit, им съобщете. Сега ще ви пратя ник, ще остане ник в описанието. Само дали още е тук. The Sonics се казва. Ма къде се дява? Sonics. Така. Значи ето той Sonics. Вижте, като го удрям, той не се мърда. Хич не се мърдаш. Отфа. Чайте, че тук е пак голяма битка. Ето го Sonics-чето. Вижте сега, като го удрям, хич не се мърда, виждате. Изобщо не се мърда. Да, и това беше от мен, хора. Надявам се да съобщите на онерите, хостерите и въобще админите. И това беше от мен.